Здрасти ви, Райче, любов моя. О, Дани, како менторке моя, как си, какво правиш? Чакам те толкова много време да се видим. Имам нужда от много сеанси за женска енергия и как да манипулирам тапанарите да ми купуват всичко без въпроси. Да, разбира се. Първо трябва да си в женската си енергия. Ти си украшение в дома, ти си прахосника на века. Тези човекоподобни индивиди са ниши слуги. Те трябва да работят за нас. Ние сме кралиците. Аз съм кралица, ти още си принцеса, нали знаеш? Да, ваше великепие. Но ако ме следваш и слушаш, и ти някой ден ще бъдеш кралица. Да, и аз искам като теб да сам. Така другия урок, мъжът трябва да те валидира във всяко отношение. А разбира се, ще ме валидира. За другите уроци трябва да прочетеш книгата, а пък да се отчетеш. Трябва да се продава, айде малко Ферари. По-късно ще коментираме на кафе. Ок, айде. Чао, Муцка!